Здравейте, приятели и фенове на родната кинология! Екипът на предаването «Моето куче» се намира на стадиона в село Герман. Тук сме за да отразим две специализирани кинологски изложби, организирани от Българска републиканска федерация по кинология – Клуб Пинчер България и Български шнауцер клуб. Както разбирате, изложбите ще бъдат за тези две породи. Записани до момента са над 30 кучета. Какво още включва програмата? Демонстрация по agility, много игри и забави за всички зрители и гости на днешното мероприятие. Останете с нас до края, за да ги видим заедно. Клуб Пинчер България е основан през 2014 година като сдружение с нестопанска цел, което да обединява собственици и любители на породата цверк пинчер. Клубът е единствената кинологска организация за породата миниатюрен пинчер, призната от Българска републиканска федерация по кинология и Международната федерация по кинология. Клуб Пинчер България има за цел популяризиране на породата цверк пинчер, както и съдействие, подпомагане и контролиране на чистопородността, за да може да се подобряват екстериорните и интериорни качества на породата. Клубът регулирано ще организира екстериорни изложби, като първата такава се проведе на 1 юни 2014 година на стадиона в село Герман. Гост съдия на мероприятието бе Раде Весич от Сърбия. Първи в ринга за отсъждане на екстериорните качества влизат кучета в клас Бебе. Отличен размер. Красива женска глава. Отлична пигментация. Много добър врат. Отличен гръб. Много добър фронт. Добре развит греден кош. Движение по права линия, моля. До края и обратно. Компактно тяло. Отлично заягляване. Добър темперамент. Отлично куче. Многообещаваща женска, но с една забележка. При копирана опашка се налага и копиране на ушите. Качете го на масата, моля. Отличен размер. Красива женска глава. Отлична пигментация. Отличен фронт. Добре развит за възрастта греден кош. Компактно тяло. Чудесно заягляване. Движение по права линия, моля. Добър темперамент. Отлични движения. Многообещаващо куче. Много едро за възрастта си куче. Достатъчно силно. Красива мъжка глава. Впечатляващи правилно развити гърди. Отличен фронт. Отлична елегантна шия. Перфектно заягляване. Хубав, здрав гръб. Коректно поставени и носени уши и опашка. Отлична, добре поддържана козина. Добри движения. Много обещаващо куче. Участие в този клас взеха три кучета. За да се определят първо, второ и трето място, палетата отново ще дефилират пред съдията за сравнение на техните качества. Отлични бебета. Много качествени. Първото и третото куче са по-едри от желаното. Най-красиво е кучето по средата. То отговаря изцяло на стандарта за породата. Малко, компактно, с правилни пропорции. Затова го поставям на първо място. Здравей, кажи ни първо малко повече за създаването на клуба. Клуба се създаде по една проста причина. Просто кучетата станаха достатъчно, за да има клуб. И хората искат да има такова нещо, да има клуб, който да организира пинчерите, най-вече пинчерите, да има стандарт, да може да се знае, че това е кучето пинчер. Защото хората смятат, че пинчера изглежда по друг начин, а не е така. Пинчера е малко куче, с голямо сърце и изглежда като големия доберман, но в малък размер. Пинчера е едно смело куче, уравновесено, много бързо учи, перфектен домашен любимец за хора, които се занимават със спорт, хора, които са активни. Това мога да кажа със сигурност, човек трябва да е активен, ако иска такова куче. Вие виждате на демонстрациите по agility, които правиме, много животинки, които са пинчер.
И те са перфектното спортно куче. Перфектното куче за шоу също така е пинчерът. Най-вече най-добрият приятел на човек. Пинчерът да може да бъде перфектно терапевтично куче. Това е и Маги представител, първото терапевтично куче в България, занимаващо се с деца с аутизъм и като цяло хора с проблеми. Това са кучета, които могат да бъдат спокойни, когато трябва. Определено усещат, имат усещане към човека и към настроението му. Могат да бъдат всякакви. Как и Маги се превърна в терапевтично куче? Това беше една програма, която ние започнахме преди 4 години за кучета-терапевти, които се занимават с терапия с кучета. Те ни дадаха цялото ноу-хау, в смисъл как се обучава кучето, какви трябва да са изискванията за екипа, защото не само кучето е терапевтично, какво трябва да знае човека, който води кучето, как трябва да се води, как да се случват тези неща, защото терапията с куче е нещо, което дава много. Когато екипа отива, примерно, при болно дете, смисъл такъв, имали сме случаи на детенце, което е болно от детски паралич, са му правени операции. Целта на терапията е това дете да раздвижи ръчичката. Фактически какво трябва да направи то? Да хвърли една топка. Когато детето хвърля, примерно, тази топка, то не му е интересно, не иска да го прави. Тук идва вече екипа терапидок. Чрез кучето ние постигаме това дете да направи това движение точно така, както го иска физиотерапевт. Терапевтичните екипи човек и куче помагат на човешкия екип, дали е физиотерапевт, дали е психолог, да постигне целта с неговия пациент. Това е нашата дейност, която правим. Тези прекрасни кучета могат да бъдат използвани освен за спорт и за помощ на хората, както казвате, за кучета-терапевти. Но лесно ли се подават те на обучение? Много лесно. Много бързо учат, много дълго време помнят и са прекрасни. Как може един стопанин да разбере къде е силата на неговото куче? Ние ли трябва да го насочим или те сами си показват? Значи всяко куче е с различен характер. Характерно, специално за пинчерите, че те са много темпераментни животни и изискват повече движение. Това е най-важното, да имат движение. Сега как ще бъде постигнато е друг въпрос. Могат да са във всякаква насока. Сега, ако трябва да прецениме дали едно куче става за терапевтично куче, или за друго нещо, това си лечи в процеса на работа и на обучение вече. След 3-4 месец, когато почне да се учи кучето на общо послушание, на ела тук, седни, легни, тогава вече се преценява дали темперамента му е добър за дадена работа, за agility, за примерно състезание по общо послушание, дали за домашен любимец с децата да тича. Това вече се преценява горе-долу на тази възраст. Те си личат животинките. Красива мъжка глава. Много елегантна шия. Недостатъчно развит и дълбок граден кош. Опашката е по-завита от желаното. Добър тип, обещаващо куче. Силна, правилна глава, некоректно поставени и носени уши, коректен фронт, правилни гръб и шия, правилно заъгляване, добър граден кош, но недостатъчно дълбок, хубав цвят, правилни движения, много обещаващо. За сравнение в ринга влизат двамата участници в този клас. След обиколка в ринга ще разберем и решението на съдията. Двете кучета имат сходни черти. Макар че са подобни, по-добре е представено от двете и по-впечатляващо и елегантно и с по-добра горна линия е първото куче. То получава първо място.
Приключи днешната специализирана кинологска изложба за пинчери. Първо искам да поговорим за твоето лично куче, което представи. Каква бе оценката, която получи? Ами, моето лично куче не участваше. Той по принцип е само за agility, но представих неговите роднини. Много добре се представихме, като за първа изложба. Настроението беше хубаво, за жалост времето беше малко по-студено от желаното, но до година смятам, че ще е още по-хубаво. Колко кучета води днес за Фринка? Ами днес мисля, че около 5 или 6 кучета. Не всичките са тренирани за жалост, но смятам, че това ще го отработим за до година. Кажи ни какво ти харесва в тази порода? Ами тази порода, някои много хора смятат, че е агресивна, но грешат. Те са просто срамежливи. Може да лаят малко повече, но това е порода, която страшно много се привързва към стопанина. Той ме следва навсякъде, постоянно, като залепен за мене. Просто са толкова чаровни. Няма как да не ги обичаш. На каква възраст е вече той? Ами той вече е на една годинка и 4 месеца, мисля. Напредваме в agility. Тренираме усърдно всяка събота и неделя. В кое ниво е вече? Ами още е в А0. Последното състезание завърши, мисля, че на четвърто място, но смятам, че може да минем и в А1 до година. Важно ли е кучето да спортува? Когато е малка порода, повечето хора смятат, взимам си малко кученце, защото не е нужно да ходи на дълги разходки, да спортувам с него, то е идеалният домашен любимец, така ли е? Ами много хора се бъркат, че малък, това означава по-малко разходка. Напротив, тази порода са страшно активни. Аз изморявам повече от него по време на тренировки. Той може постоянно да скача и да тича. Повече си получаваме заради мен, отколкото заради него. Той не съм много обича да тича, много обича тунелите. И не са да прави, защото всяка една порода има нужда от тичане и от тренировки. На каква възраст трябва да почне кучето да спортува? Ами ние почнахме на 4 месеца. Почнахме с най-простите команди. И след това вече като навършат 7 месеца или 8, може вече да се постави пръчка. Защото все пак още се развива кучето и не е полезно за ставите да ги караме да скачат толкова много. Нищо, че те сами желаят да скачат, но... Доколко важно е представянето на кучето за неговата оценка? Ами има някои много добри кучета, но като не се представят добре, се класират по-назад. Има и кучета, които не са особено добри, ама с добро водене се класират доста напред. За мен това е не само хобби, ами не знам, любов. Да се занимавам с кучетата е просто страхотно. Как се насочи към хендлерството? Ами по принцип с моите кучета нямах много опит в това да ги дресирам. Намерих едни курсове, оттам тръгнахме с единия за изложби, с другия за agility и от така тръгна всичко. Вече една година се занимавам, мисля, че две. Мислиш ли, че това от хоби може да се превърне в твоя професия? Ами да, честно казано, смятам да продължа да се занимавам. В ринга влиза 9-месечно куче, взимащо участие в клас джуниор. Правилен размер на главата. Желателно е да бъде малко по-издължено. Коректни фронт, шия и врат. Правилно заягляване. Гърдите трябва да бъдат по-дълбоки и развити за възрастта. Крупата е малко по-слечена, но все пак отговаряща на стандарта. Оценка отличен. Своето куче в днешната специализирана изложба ще представи и Полина Петрова. Красива женска глава. Отлични гръб и шия. Гърдите трябва да са по-силни и дълбоки. Добра пигментация. По-къса от желаното задница. Размер на задните крайници. Много обещаващо. Отлична по размер красива женска глава. Елегантна шия и отличен гръб. Чудесно заягляване. Добър цвят. Пълна зъбна формула. Висок темперамент. Коректни движения. Много обещаващо. За сравнение на екстериорните качества и за избиране на едно от тях за победител, в ринга влизат трите кучета, взели участие в клас джуниор.
Едно от кучетата е по-страхливо и недобре показано. Затова то заема третото място. Най-добре представеното в този клас куча е с хендлер Никол Попова. Затова то заема първо място. Аз съм един от учредителите на новия клуб Пинчер България, който е учреден на 2014 година и днес беше нашата първа специална изложба. Защо чак сега се създава клуб Пинчер България? Чак сега се създава, тъй като кучетата в България вече се намножиха. Иначе като цяло породата е внесена в България преди около 3-4 години. В момента няма много интерес към тази порода, тъй като е все още непозната. Хората нямат представа какво точно представлява истинския пинчер. Това в момента е истинският цверк миниатюрен пинчер. Колко кучета има в клуба ви? В клуба в момента са около 12 кучета, които са разпространени из цяла България. Има във Варна, Бургас, Пловдив, София най-много. Колко кучета имаше записани на днешната изложба? На днешната изложба имаше 14. Какво бе нивото на представените 4 ноги? За момента, като влизаме в породата, мисля, че нивото е доста добро. Ще представим породата на Европейското първенство в Чехия и там ще разберем наистина нашето ниво. Но като цяло аз съм сигурна, че е много, много добро. Нека кажем няколко думи за тази невероятна красавица в ръцете ви. И това е Голди Вон ТНТА. Тя е на годинка и вече е млад шампион на България от Балканската изложба през април месец. И днес тук взе второ място в клас джуниор, тъй като определено всичките им кучета са много хубави, се някой трябва да бъде на второ място. Но мисля, че на Европейското първенство ще се представим по-добре. Кучетата са с уникален характер, много са игриви, енергични, уникални компаньони, справят се много хубаво с деца, определено не допускат да влезе непознат човек вкъщи без да се разбере. Често срещани са така наречените пинчери в България. Явно все още, както казахте, не е позната истинската порода цверк пинчер в страната ни. Как може един обикновен зрител да различи истинския пинчер от това, което се предлага на пазара? Първото, което е, хора, не мислете, че куче с паспорт и ваксина означава куче с родословие. Значи родословието е документ, който удостоверява от произхода на вашето животно. Това е една гаранция за животното, че няма да има генетични заболявания. Тъй, че човек може да разбере, че кучето му не е истински представител на порода, ако го няма този документ. След това, вие сами знаете какво представляват те наречените чихо пинчери. Като ги сравните с това куче, сами виждате, че общо взето разликата е огромна. И главата е кръгла, която идва от чихуахуато, размерите са много по-минимални. Знам, че хората искат по-малко и по-малко, но това е истинския пинчер. Ако искат такава порода, това представлява. Знаем, че цверк пинчера наподобява доберман. Има ли нещо общо в характерите между тези две кучета? Като цяло добермана произхожда от пинчера. Нищо, че повечето хора си мислят, че след като доберман е по-голям, пинчера произхожда от него. Не е така, обратното е. Пинчера е много по-ранна порода. Общо в характерите има, да. Определено и двете породи са много енергични кучета. Нито доберман, нито пинчера ще ги видите да седат в един ъгъл и просто да спят по цял ден, да лежат и да пълнеят. Това са кучета за хора, с които наистина искат да правят нещо през деня си, да се занимават с нещо. Определено общи са им характерите, същото за непознатите хора. Няма да остават непознат човек без да бъде докладван и двете породи и са уникални с деца също така. Колкото и неочаквано да звучи, доберман е куче, което не се подава на обучение. И двете породи могат да изглеждат, нали, доста лудички, но се подават на обучение, стига да имат правилния преподавател, който да ги вкара в обучението. Какви са ежедневните грижи, които изисква породата? Ами това е най-прекрасното, че както виждате, примерно с груминг не се занимаваме много. Смяната на козината я прекарваме чудесно, много лесно. Няма определено доста косми за чистене. Примерно ставате сутринта, давате една паница с гранули, заминавате на работа,
връщате се, отивате на разходка, давате, играете си някакво време. Ако не искате, кучето няма да ви занимава. Ще разбере, че не искате, ще ви остави да си почивате и това е. Определено са много лесни за гледане кучета. Какви са пожеланията ви към новосъздадения клуб? Да правим все по-често и по-често такива изложби и хората, които да участват, да бъдат все повече. Да имаме все повече запитвания от хора, които наистина искат да разберат какво представлява тази порода. Да разберат наистина характера на кучето, откъде произхожда, за какво е създадено. И наистина искаме да дадем старт в България хората да имат такова куче и да го гледат с любов. Нека пинчерите престанат да бъдат просто нещо, което трябва да е с размер на чаша и да се носи в чанта. Това е наистина куче за спорт, за тренировки, за прекарване на свободното време в игра, с деца, с вас и наистина е едно уникално куче. Не играчка, която да просто да застане в леглото. До мен вече и съдията на днешните две изложби, едната за шнауцер, другата за цвъркпинчер. Здравейте, кажете ни първо какво бе е нивото на кучетата, които вие отсъдихте днес в ринга. Първо бих искал да благодаря на вашата телевизия и да ви поздравя за работата. Поздравявам и хората, които следят вашите предавания. Вие сте връзката между нас и зрителите. По този начин се поддържа и връзка с колегите кинолози. Бих нарекал свои приятели, членовете на клубовете, взели участие в изложбата днес Клуб Пинчер България и Български шнауцер клуб. Изложбите, които се проведоха днес, бяха специализирани. Записани за тях не бяха много кучета и приключиха бързо. Важното е, че обменяме опит. Аз научих много неща, а и те от мен също. Мога да кажа, че нивото на кучетата беше задоволително. Имаше представители, напълно отговарящи на стандарта за породата кучета, правилно селектирани, с добра анатомия, с хубава космена покривка и цвят. Имаше, разбира се, и такива, от които има какво още да се желае. Но моята колежка Таня Гетова, председател на клуб Пинчер България, познава породата и знае в каква насока да работи, за да виждаме в бъдеще още по-качествени екземпляри. Целта на кинологските изложби е не просто да се види кое куче ще стане на първо, второ или трето място. Те се правят с цел отсъждане на екстериорните качества, селекционния преглед. Така се вижда кои кучета имат проблеми и кои не, кои от тях са годни за развъждане и кои не. Целта е максималното изчистване при породата, стандартизирането, еднаквостта. Няма значение от кой край на света е кучето. При една международна изложба кучетата от една порода, поставени едно до друго, трябва да изглеждат напълно еднакви. Нашите усилия дават резултат след година-две. Тогава може да се види дали работим в правилна посока. В България кинологската култура се развива добре. Всяка следваща година представите все по-хубави и по-хубави кучета. Радвам се, когато срещам свои колеги от България на големи международни изложби в Европа и чужбина. Кажете ни доколко важно е воденето на кучето, правилното водене на кучето в ринга за неговата оценка. За титулу? За титла, за призовото място, за Best in Show, което е финалът на една изложба. Това е цяло представление, което се изнася. Хендлингът, водимостта, това е изкуство и от съществено значение за оценката на едно куче. Благодарение на добър хендлер, кучето може да бъде представено в най-добрата си светлина и обратно качественото куче може да получи лоша оценка поради най-доброто представяне. На днешната изложба имаше хендлери, които добре представиха своите кучета, но има още какво да се желае. Има още неща, върху които трябва да се работи. Видяхте, че имаше и млади хендлерки, млади момичета, които все още се учат. И аз съм сигурен, че до година те ще са овладели напълно изкуството да презентират. От колко време вие самия се занимавате с тези две породи? Аз се бавим 20. С това се занимавам от 25 години. Първоначално започнах с отглеждането на добермани, средни и малки пинчери. Като съдя към Международния кинологски съюз за тези породи и девета породна група от 7 години. Неких 7 години. Какво ви грабна в тези породи? Как започнахте да се занимавате като цяло с кучета, с кинология? Всичко започна преди повече от 20 години, просто като хоби. След като си взех първото куче, започнах да се интересувам от породата, как да го гледам, как да го тренирам, като всеки един стопанин. Започнах да го водя и по изложби, на които то завоюваше призови места.
Така година след година аз навлизах все по-навътре в нещата и това мое хобби се превърна и в моя професия. Станах лицензиран съдия към Международната федерация по кинология. Зад гърба си вече имам много изложби. Съдил съм в Русия, Индонезия, Киев, Люксембург, по цяла Европа. Надявам се след някоя друга година и по цял свят. Говоря английски, немски, италиански, а ето че сега уча и български, макар че той е близък език. Какви са вашите пожелания към хората, занимаващи се с кинология в нашата страна в България? За финал на нашия разговор пожелавам на всички любители на кучета и кинолози в България на първо място да обичат своите кучета. Ако искат да се занимават с кинология, т.е. dog show или agility, да се спрат на правилната за тях порода. Настоявайте над своите кучета, за да се развиват те правилно. Бъдете отговорни стопани. Препоръчвам на всеки да посещава различни изложби, за да провери нивото на своето куче. Кинологията е велико изкуство, а вие имате прекрасни екземпляри. Предстои изложба в Елзинки, европейска в Бърно. До година е европейската изложба в Милано. Пожелавам на всички български кинолози да се видим там, да участваме заедно, а и защо не да победим. Кажи ни малко повече за съдията, който бяхте поканили. Съдията е Раде Весич, сръбски съдия. Съди много специализирани изложби навсякъде по света. И това, което е важно за нас, е, че той сподели неговия опит с нас. Сега ще имаме след изложбата, кратък разбор на изложбата с всички изложители, които бяха, те не са много, само 15 кучета сме в България. Ще ни каже къде са ни грешките, на къде трябва да се насочиме с развъждането, защото въпреки, че за нас те са най-хубавите кучета, нали, като домашни любимци, всяко животинче си има проблеми. И за да продължиме да вървиме напред в развъждането и нашите кучета да бъдат на световно ниво, трябва да се придържаме към стандарта. Най-вече към стандарта на миниатюрния пинчер. Това е най-важното. Най-просто казано, както човешкото общество съществува десетки милиони години, все още няма перфектен човек, така и нашия клуб е създаден тази година и генетиката определено е дълготраен процес. Ние определено ще работиме в тази насока да постигнем едно перфектно куче. И съм сигурна, че ще го направим. Просто трябва време. Какви са твоите пожелания към клуба? Пожеланията са да ставаме все повече кучета и все по-хубави. И все по-умни и все по-спортуващи. Да може да обединиме не само хората с кучета, а и хората без кучета. С това приключиха и днешните две специализирани кинологски изложби. Едната за Шнауцер, другата за Цверкпинчер. Надявам се, че сме успели да ви донесем много положителна, актуална и полезна информация от света на родната кинология. Очаквайте следващите наши включвания от други кинологски изложби. От мен Деница, чао!